Здравейте, това е следващия ми клип. Тук при мен е Астреме. Неговия канал ще го има в описанието. Сега камарените. Днес ще играем на Survival Games. Също ще има IP. Има ли свободно? Чакай малко, ще ти заглуша 2 минути. Ще дойдеш да помогнеш да направим маска. Двамата с тебе сме. Добре, само да довърша клипа, почна го снимам. Така, тук съм. И почнаха. Щях да ти кажа в Арена 4 да влезем, но почнаха. Почна. Добре. Да един други арени свободни, ако има. Мисля, че имаше още 10 арени, мисля, че бяха. Тук мощи хора. In-game. Еми, аз ще спра клипа на пауза, като намерим някой свободна арена, ще го пусна. Аре, къде отиде, бе? И така, почнахме. С малко почваме. Ти влезе ли в 6-та арена? Къде е тази 6-та арена? Кое? Къде е 6-та арена? Не знам, имаш 20 секунди да я намериш. Чакай, не моля се телепорт. Не. 10. Да лефна ли? Не. 5, Арена. 4, 3, 2, 1. Почнахме. Да лефна ли? Ако искаш, чакай, аз докато не намеря. Арена 6. Аре, аз ще лефна. Със самоубия ли ще лефна, кой ще прави лив? Хай. Как се ливаше? Се галява ли ко беше? Да. Пак чакане. Да, аре, да. Има ли свободна арена? Аз ще търся, ти играй. Аз вече лефнах. Пауза. Тук има само арен. В тази страна. Нататък повече не отива, просто не е смисъл. Бе. Си am Optifine. Можеш ли да ми помогнеш да си сложа мод? О, на 11-та арена има waiting. Бързо ела на 11-та. Почваме след 20 секунди. Ало, чуваш ме? Да. Вече майка ми влезе. Почваме 3, 2, 1. Почнахме. Да лифтвам ли отново? Чакай, тук мисля, че има една свободна. Аре, ливам. Арена 5. Намери ли? Да, арена 5. Арена 5 идвам. Колко секунди остават? И сега търся 5-та арена. Видиш, чакай, ето ме. Е тук. И на арена 7 има. Добре, да, и на арена 7. Айде. Не знам. Последно къде отиваме? Айде в арена 5, да. В 5 не... 5 ли? Айде, 5 отивам. Аз съм вътре. Не съм още. Влизам. Не мога. Почнах ти. Арена... Да, 6 ли е? Тя е тук. 6 ли? Да, не има. В 7-ма! Почват след няколко секунди. След 10 секунди. В 7-ма. Влизам. Влези? Да, влези. Ти ще бягаш ли на някъде или? Аз почвам да бягам на някъде. А няма да ги чакам уния. Аз тръгнах назаде. После ще се намерим. Добре, айде. Не мога да си пусна спринта. Какво? Не знам. Сега успях. Мали как ми лаги. 10 FPS ладя. 7. Къде има честове, бе? Какво това нещо? Която са арена без честове? Аз ли съм сляпа или няма честове? Не, тук май мисля, че има един, да. Има един. Аз не знам къде има честове, поне. Ето на мен. Аре, дай нещо. Аз нямам нищо.
Намерих две железни такива панталони и едни кожени обувки. Имаш ли храна? Какво? Дома? Храна. Храна имам 3 ябълки. Добре. С един се състезаваме за един чест. О, мамка му, защото халади. Ти снимаш ли в момента? Да. Намерих Iron Sword. Намерих храна. И 4 купчета диня. Верно няма често, почти няма. Но сега намерих Iron Sword. Ти имаш ли Iron Sword? Не, имам 5 стрели. Имаш ли още някакъв сворд? Не. Да взема ли каменен, такъв дървен, или ще се намериш? Вземи. Аз ще потърся за теб Iron Sword. Има ли нещо? И да видим... намерих Iron Sword. Окей. Не знам защо те има лаги. Тук няма кино да видя видео настройки. Намали си чанковете, мога да... Да, аз като снимам ги намалям на 2. Максимално най-малък. И на малък екран. Виждам. Свикнала съм вече. Мен не ми лаги чак толкова, съм на 12. Ти си добре. Не, защото съм на автоп, иначе ако съм на компютъра ще ми лаги, ако си ги намаля на 1. Аз просто съм си на компютър, нямам лаптоп. Не ми трябва. Тук има често. Имам 2 ендър перли и златни наградници. Искаш ли един? Ако те намеря да ти дам. Да се надяваме. Координати... ще чакаме да дойде мача. Да знаеш, скоро не е да дойде мача. Много време трябва. Колко? Много? 10 минути? Тук има един фонтан там. Не знам къде има фонтан. Аз въобще не съм играл на този мап, за бога. Намерих 3 честа, това е. И намерих и 4-ти, обаче той беше празен. Аз стигнах на спауна. Има някакъв с Iron Sword. Телепортира има. Мали, сам хамава. Отидаха ми. Аз умря. Не ми лагил толкова много, съм бил на 16. Аз мисля, че съм на 12. Аз умрях. Мога ли да те спектейтвам? Имаме някой ти е взел. Да, бе, са. Не. Убиха ли ме там? Да. И мене ме убиха? Ще чакаме да се намерим някаква друга арена. Не да търсим. Между другото, аз трябва да спирам да снимам. Няма време. Следващия клип ще снимаме още. И чао. Имам вече на 8 минути и нещо стана. Спирам. Айде, чао. За следващия клип.